Почва се от някъде. Аз почнах от стената и стигнах до листа. Почнах с флакони, стени, вагони, улици, везни, пагони, безбелезници, но някой все да ма гони. Минах през места без закони, видях неща милиони, свих изпуших спомени в листчета и картони. Направих глупости безброй, за да науча, че няма реколта без порой и мъж не се става без бой. Да се обърна нямаше към кой, затова си около мене само мой и се стремя за тях да бъда герой. Имах си листа, химикала, слушалки, инструментала, на който да разкажа какво съм преживял. На егото ми волала пречеше да видя как за овцете съм хала. Рапа действаше ми като кристал. А сега е кокаина, топа съм като запиша съм лавина. На ко съм бях да изцина, но сега съм тук да ги задмина. Супер много се личи когато влезе Ейса. С тея рапета снимаме филми за Брейзърс. Не разчитам на късмет отзад в кейса. Две лищета, щото моите хай all day са. Палем я, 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 палем я в Бентли, палем я в Мол, палем я в Бентли, палем я в Мол, палем по Мол, палем по Мол, сваряне долу, сваряне долу. После вдигане Тони Монтана, пушихме пак, естече не ни хвана. Бутилка вино и моето пиче във вана. Гоним живота, който викат Хавана, Тропикана. Self-made, ace of spades, от boom bap до 808s. Не съм да same, не level up, it's a new game. Искам Бравос, 6-3 мотора. Вил махал спечеливше отбора. И сме insane, не сме да same. А сме insane, просто insane. Мърши. Не съм да same, не level up,